Тръгнахме по тъмно от гара Дропла по едно мостче. Първата табела ком е мине. Началници напред. Имаше сняг по пътя. Минахме реката и извадихме боите, а Даша почна да строи пирамидка. Казвай се пак. Тия пирамидки? Спасяват до места. И аз се включих в строението на пирамидки. Даша е приготвил боите, вади. Баща ми бояджията, български филм. Червената. Най-скъпата боя е червената. С мерак боядисва. Не, аз ще само догоре и ще върна. Искаш да На дървото. Румето и тя боядисва. Аз ти смятам после да го изрежа, ама. Той дърво трябва да се окастри малко. Продължаваме с маркировката нагоре по бера. Тук в гората, край гората пътечката е файна. Тук къде? Защото то вече нагоре имаше. Четири по 4 маршрут. Почва изкачването. Включваме балните. Табелка коме мине през Коджакая. Значи голяма скала. Първият връх, на който се качваме, е голямата скала. Да не се сложил. Вижда се.
е произведение на природата. Горе беше около минус 2 градуса, но вятъра беше ужасен. Излязохме над облаците. И тук вече сме на върха. Моята жена каза, че е доволна. Заслужава си качването заради гледката. Ето ме Христо от Варна. Той да настигне там. Тук насреща другото. Да, се качите. Който му се качва. Който му се кача. Аз имам мерак да ги кача двете и да се прибирам постоянно. Долу е. Там май ще отидем. Виж какъв голям топче сам носи. Тук са ги слагали начало. После вече има стара червена марка и после няма нищо. Само е такива метални. Почнахме пак с маркирането. Христо и той се включи. Малко място да изглежда. Добре, червен. Той, да, отдолу, отгоре. Малко те, а те. Толкова. Слизаме от голямата кая. Отиваме към средната кая. Чисто нова маркировка. Гледа. Си гледа. И там тя има и... Да, червената се вижда напред сочи. Табелки стреляни от вълджи. Сигурно не обичат туристи. Ето е средната кая. Давай. Които е бавните? Почваме тук изкачване по една от страните на скалата. Като се дигнеш погледа, като се катериш и виждаш задника на предния. Качихме се. И вървим по ръба. Село Добромир. Там се вижда и малката кая вдясно, където после ще отидем. Тук се върви по ръба на средната кая. Или в тази кая. Хайде! Тук имаш малко препятствие. Проблема беше, че скалите имаха като слана замръзнали. И като стъпиш, се парзаляш. Влез вътре влез. Така те склони между чета ги прекара, ако трябва.
Карай си другия крак в улея. Айде, можеш. Давай. Браво! Тук сме на върха на Как са клати гледа? средната кая. Това какво е на... Видео? Видео ли? Ветъра духа камерата. Ще събори, баси вятъра. Айде. Средната кая. А, така. Айде. Обратно се връщаме, защото пътя свърши. Там се вижда сега малката кая. Ляво. Слизаме от някъде. Дюи прасета от трънки излизаме. Красно там гледаш ческарите. Вече сме в седлото. Нагоре към малката кая. Там в облаците се вижда първата кая. Най-голяма. Тук един овчар имаше. Правеше компания. Хапнахме тук набързо. Меандрите на язовир Цонево. И слизаме вече към село Билка. Там бяхме горе. Там бях. Не бе, жълта е. Тук имаш малко кал. Стигнахме до село Билка. И там ще фащаме вода към Отиваме вода. към гарата. Да си хванем влака за село Дропва. Защото колата ни е там. Тук има маса за обяд или вечеря. Гара Търнак. Стигнахме гара Търнак. Колата ни е на гара Дропа. Чакалнята на гарата. По 1 лев на човек ни струваше пътуването за 6 км. БДЖ. Настанихме се във влака. От... Кога беше гара? Це е Търнак. От Търнак до Дропа. Тъй. С ръка на сърцето казвам, че съм доволен днеска от И аз тъй смятам, че маршрута. Те да се чуе. Преминахме през всичко, от тъмно. до светло. Да. Не до тъмно. 9 часа вървени сме направили. 16 км и 800 метра. По GPS. Да. Пав, да викам ли? Айде, слязахме на Дропла. Чуваме си.